разговаряме, нали? Сега после ще имате възможност пак да стреляте по бок. Даваме предина на болката, докато стигне до първата площадка, за да има време да се позасили малко. Моля ви се, не я нашивайте. Това е първата площадка. Готови ли сте? 5, 4, 3, 2, 1, старт! Отиде си. Валеле! Когато го шият 10 човека, сега болката ще ви го върна. Го обратно да записваме. Пусна го. То нищо няма да се вижда, защото аз бягам назаде. Аз те спусках газа. Сега ще го върнеш спокойно. Така. Хайде сега червения отбор с мене. Ти чуя да направи някаква стратегия. Ами, като ви Бягайте! стреля. Най-добра стратегия. Ти скей, много стабилно. Я? Стабилно е. Това ли бе? Да, бе, скей. Това? Това. Пара пак си тъшак, да. Си не са даду. Какво? Аз съм на решето. Ами добре. Сега е време за реванша. Те на къде отидаха? На базата. Кажи. Да направим някаква стратегия. Сега, те са там, нали? Бялата Да къща. видим къде ни е базата. То докъде стига това нещо? Е така. Не, но. Зелените неща, не е чак толкова. Според мен е хубаво да се прикриеме, някой да може да адвансва напред, другите го прикрият и евентуално нещо. Дайте някакви знаци, без да си говорим, да измислим. Да обграждаме нещо, да правим смисъл, да не е само да седим да такова. А то идеята в началото е да стреляш само. Добре, бе, ама ако някой Бързо да иска... се връщаш и да... Ако някой иска да смени позицията, например, трябва да другия да го покрива. И съответно този човек, който иска да бяга, да смени позицията, трябва да даде индикация. Това е най-важното. Ще се говоря. Еми, може и... Добре, ама то идеята не е ли на следващия рунд, нали, следващата игра, се движим заедно и да пробиваме лека по лека. По принцип, да. Наистина един по-напред, другите се укриват и... Мисля, че нашата база не е точно тук, защото това е центъра. Но по принцип, просто трябва да се крием за дърветата, според мене. Да, ама и ти трябва напред, и другите да го пазят ценно. Да, и отделно е хубаво да има един скрит, да може... Мен принцип ми е проблем да бягам. Знам, Дамянски. Затова съм взел бързи хора и Крис. Аз съм статик. Чакай да. И е хубаво. Чай аз, нали те беше... На семи ли даваме или не? Не, напред трябва да реш. На Ако е назад е сейфа. Да. А, ти не си стрелял, да. Това е разликата между сейф и семи. Не знам, аз до семето не виждам нагоре да... Винаги е... Няма раз. Мале, то е много силно, бе, хора. То е мега силно. Перни един път. Човек прекалено е силно, според мен. Чакай. Отзад напред съм навил, отзад напред. Що не става, Гадно е, нали? Гадно е. Не, що? Усеща се, да? Няма гръмни виня в газа. Човек, със сигурност няма такова, не разбрах, че съм те оцелил. Гаранция. Усеща се, човек, да. Усеща се. Човек скива и то направо. Ма надупчиха. Човек, сигурен, че не искаш да се обличеш. Не, добре. Топчетата ли сме? Да, бе, топчетата. Ами ако искаш да те изчакаме да сложиш... Не, ма... Направо паре, Ще едно пчелата лъжува. Хайде сега. Момчета и булка, да знаете, колегата с зелената жилетка не е цел, моля ви се, техниката му е скъпа, ако видите, просто го обикали. Добре. Айде сега с мен към вашата база. Не, почва да отминава. Аз вече имам чувство, че ще бъда... Мейн таргет. Със сигурност си мейн таргет. Като навират се... Това е целта. Не, имам чувство, че... Вече така са ма нацелили. Че всичко тук нататък ще е по-добре. Да, мина лошо, човек. Искаш да застанем всичките да се разстреляме. Това ще има и забавна част. Забавната част. Всеки софта на къде. Между другото, той е тук долу по краката, дори заедно. Че викам...
Саша, виж какво? Те, че викаме, такова ли сте приготвили? Да, убиваш. База е по диагонал, нали? Точно така в дъно, там където Не, никакви катери, не такива други подобни, играе се само на земята. Иначе, като ви убият, идвате тук, пипате дървото и излизате. А през цялото време, като на убият, викаме ударен или умрял, който Хубаво е да си вдигнете Само ръката. с дигната ръка се връщаме през цялото Да, време. понеже да ще ви стрелят. Да, окей. И с дигната ръка пак ще ви стрелят, но шанса да не ви стрелят е по-голям. Да, Гледаме как. Така? Това ми е Всички пушки сега вече готови за стрелба. готово. Така. Червен отбор, готови ли сте? терорист. Вие сте готови? Да. Добре. Чайте наляво или надясно? Мисля надясно да Ай, ходим. надясно, аз Там ли да заобиколим? Да. Аре, ние да тръгнем Всичките. наляво и така. Не, всичките надясно. заедно ли? Всички надясно и после. Мари един поне да мине отляво. Всички Ами да надясно и останем. чак след тая къща може да се разделим някакси. Аре, аз ще много отляво да има един, който да е... Напред. Именно да започнем от този фланг всички заедно и после да се разделим. Хуай. Ние виж, дай, Почваме, булката казва, че е капитана. двама тука, трима тука. Трябва капитан, той е Две капитана. страни. Тръгваме от дясно и после се разделяме. Въпросът е да следваме дясната част на мапа, нали така? Дясната част на мапата. Едно! Старт игра! Напред, напред! Емо, оцелих ли та? Къде ще имам плана? Емо е тук, да. Тук е Емо, внимайте. Не си ли оцелен, бе? Да, бе, глупости. Кой? Емоция. Оцели ли ма? Да. Не усетих, защото. Оцелен. А? Мисля, че Емо. Тръгваме на ново. Тръгваме на ново сега, нали? Да. Има в едното бунгало един. Айде дясно да ги почнем.
Покривай ме! Чакай, убит съм. Вече да. Човек, аз го оцелих 2 пъти и той излага, че е оцелен. Да. Аз виша го гръмна. 2 пъти го оцелих. Викам му, оцелен ли се? Той не е. Пък той не се усеща. Той не се усеща като е от... Жилетката... Не се усеща в жилетката. Да, и аз... Мисля, че ме излага. Аз го оцелих 2 брат има пъти. пита и не знам. Не се усеща. Ай. Трябва да изберем хубава стратегия, защото... Да, аз къде ще да го разкажа. Малко към пита. Брат ми! Оцели ли го? Само вика, че не знам. Дигни си ръката, бе! Крис? Исо, чакай! Ицо? Да. Чакай. Не. Да, убит. Трябва да измислим някаква тимворк стратегия, защото не става. Аз взех им вътре на вътре, ама не става пита човек, а право много се измили. Направи му на шари в гъза. Те ли? Те играят в дясно. Дясно ли са? Да. Тенка, да минем отляво, или? Връщай се. Аре, фланга вляво. Добре, ай. Денка, покрий. Маля, кръщата на шай. Кой те уби? Брат.
Реално няма смисъл да ходим толкова напред. Само се умрем да се вършим и... Крис, покрие ма. Убита ме, убих те 5 пъти, бе. Тук те убих в тебе с теб. Аз те изпреварих. Дръпни са! Оцелен, май! Убит! Какво е? Какъв убит? Нека. Крис! Пази там! Крис! Ела тук! Дамянски! Брат ми, с Крис стреляй! Покрий ме! Той го трябва това. Дамянски! Топченца си навий с синия танцук, топченца си навий.
Приятелски огън беше. Приятелски огън ли беше? Да. Крис, направи ми приятелски огън. Направи ми приятелски огън. Не знам, имам май. Имаш. Аз тук им правих малко спонкил в ляво. Чакай! Ще го стрелям много далече, го стрелям много. И потъвам още няколко пъти го отивам. Той вика, А пък той... Аз съм ей така. И той не очаква. Аз съм ей така и той тръгва също ме. Ай сега. Я само ми дигне това. Нагоре. Емо, маме, аз го целих 2 пъти от началото. Да, бе, сигурен съм. може и да не се усеща, бе, човек. Не се усеща, мък. Ами жилетката, може би трябва да ги махнем, да ти кажа. Да, то не боли толкова много далече. Да. Дай призвяра. Айде ти минай отдясно, аз съм тук. Как не мога да се... Ау! Не в хуя! Чакай, бе, не беше в хуя, бе! Ама геш топките ли? Не, хуя ми на... А? Не бе! Оцелен! А даш? Ударих ли те? Ударих ли те лошо? А, добре, добре. Добре ли си, бе? Давай, добре съм. Не, връщам се. Топло е. Топло е, да. Ти към базата ли стъгна? Нали трябва да се върна да се респонна сено? Там ти е база. Да, бе, аз тук минавам. Много ми се почета чувак. Баси кълта, тук внимава, има пропуст. Да, сега. Чай сега, да. Базата си е там отдясно. Кабалка трябва да пада диагоналка и стоят малко отдясно. Дай просто да изстрели да натиснем. Да. Трима човека там. Имам Божи и не видях кой е най-долъгто. Аха. Аз влязах в къщата, човек, от прозореца наших геша от 5 метра. И после брата... То се чу. Как някой извика. Май го оцелих в хуя. Не беше желан ефект, ама в Корея ме иска. Ляво дясно как избираш? Мисля в тясно. И после, Дамянски, идеята е да влезем в тази централната къщичка, да стреляме от прозорците, поне единия. В къщата, да. Аз стоя на цели геша. Ма трябва да много ниско. Оп! Целих ли там? Добре. Добре. Малко тъпимната.
Ей, браво! Обика ли ти и те? Много добре, изненада ма. Да, изненада ма, браво. Не, но трябва да си ги доизбиете, не може само така. Те нашия отбор ще приключи. Да, ние сме готови. След са пришли на дете му направихме. Още един. Край игра! Ей там, брато. Ей там. Те се стрелят един друг. Край игра, идвай насам и ти! Дет ма стримна, направо ти казвам, двама ма стрелят отляво дясно, аз съм перфектното място, Брат, разбираш ли? извиняй, аз съм. И ти направо идваш и цака едно дум. Шукала. Да. Махаме ушилата, не? Къде беше? Еле? Ти ли беше? Кой зареждах тук? Амин. Да, я заради това. И трябва да обсъдим малко стратегия, момчета. Така. Сега втория рунд няма нищо общо с стратегията. Да. Имам поне 2 пъти последователно те наших един след друг в началото и те питах целия ли си, че не, пък точка не се усеща нищо. Бях те оцелил първите 2 пъти и викам оцелил ли си, че кажеш не. Аз не усещам. И аз не усещам, после осъзнах, че не се усещам. Ама не, защото ти вървиш и аз викам, ти като ти добавяш да миш някъде, нали аз се респаун зад мене. И как няма да спална за ти? Нали той това го каза да не Как? влизаш в гръб, нали. Следващия, така. Не мога да е в гръб да не е, ако сме вътре, ако сме на 2 метра. Не се сърдя. Не е ясно. Геш, сори, че те ударих. Малко. Ама не, аз мислех, че те ударих в хълбука, човек, ей тука. Някъде да загреем. Сега ще почне истинската част на играта. Ама боли ли те много? Денката ми еба майката. Слижи ли, май не се усеща. Да. Последно къде ма Да. Не, в жилетката нищо няма да усети. Еми да, Саша ми каза, разбираме, че сме отделили, ама аз не разбрах. Сваляйте жилетките, като стиски въздух. Когато оцели бе? Ицо. Денката има пръснашки бето, всеки. Аз как те причаках там в оня ъгъл. Сещаш се там в плива. Еми да, аз не съм. Обаче тая диадема... Една игра ми е достатъчно.